Zdravo, zdravo, kako se kogaš, taka i ovaj pat, kada ako ne, evo makijansko-to televizijsko šou Hard and Heavy, se naojame na mestoto zostorstvoto, se naojame во престолнината на Црното море, се наојаме во престолнината на хард рокот на Црното море и покрај мене имаме нови соговорници. Станува збор за бенд кој ни доаѓа од Бугарија. Headmaster од Варна. Добро вечер. Прво. Добро вечер на сички. Здравејте. Здравејте. Мило ми е. Кажете ми, кога е отформена и од кога започна бендот? Тази банда која се формира на момента од 2010 година. Свири Hard and Heavy, наблягаме на авторската музика, правиме естествено и кавари, участваме на всички фестивали, където е възможно, клубовите из България, за нас няма никакъв проблем. Мото събори и работим върху създаването на нов албум, наш, който ще бъде изпълнен само на български и авторски парчета. Кажете ми, од каде го зедовте името и зошто баш ова име на бендот? Просто може да одговори, нали, основател, който е на групата, това е Димитър Милев. Само той може да одговори на този въпрос. Headmaster съм го измислял. Името го измислихме, когато направихме бандата. Тогава смятахме да свирим основно само кавър музика и наблягахме страшно много на Металика и на Motorhead. И името го избрах аз. Така се остана и в бъдеще. 8 години вече сме с него. Кои ги пишува текстовите во бендот? Някои от текстовите са написани от нашия китарист Иван Андреев, който в момента не е сред нас, не е с нас. Други са написани от съпругата на Димитър Милев. И има един текст, написан от един наш приятел музикант Венцислав, който е бил преди години са свирили заедно в една друга група. Една от песенци е с негов текст. Музиката на някои от песенци е написана от Димитър Милев, нашия един китарист, другия е Иван Андреев. Аранжимента е на групата, цялата група като цяло. Откъде търпите инспирацията за текстовите, за музиката? От живота, в който живеем, от това, което нас заобгражда, от приятелството, от любовта, от социалната среда, в която се намират. Тя дава всичките тези пориви да напишем всичко за нас, което нас заобикаля. Пишем на абсолютно всякаква тематика, даже и на историческа тематика, връщаме години назад. Основно съм за любовта, за приятелството, най-много за любовта. Вие претежно претендирате хард рок стил. Кои се вашите корени на бендот? Вие како басист на Мейден, веќе мало како дете, кој што слушам мене хорошо? Лично аз съм почитател на група Iron Maiden, Deep Purple, Whitesnake, Rainbow. Това са ми предпочитанията. Стар стил групи. По този начин черпя и някаква информация, как съм, от тях съм се учил, нали, и от Стив Харис, нали, от, нали, от много групи. Аз слушам много видове музика. Аз слушам и джаз, поп, фънк, хеви, хард. Много стилове музика слушам. И това ми помага до много голяма степен като музикант. Не се ограничавам в един стил. Вие како вокалист претежно имате влијание од разни бендови, од Exodus, Judas, оне класичен old school, heavy, hard rock. Кои сте следните чекори на вашиот бенд? По принцип, много хора казват, че моят глас е уникален и не е повлиян от някои от големите имена. По принцип, мен ми харесва вокалиста на Iron Maiden, Брус Дикинсън. Но пък, честно казано, избягваме в доста различни тематики. Примерно, харесвам вокалиста на Europe, Joey Tempest. И има неща, които горе-долу са повлияни и от един и от другия. Но честно, дали, по принцип, моя глас е уникален само за себе си и не мога да се оприлича, че някой ми е повлиял като линия въобще.
Иначе вокалисти като Дейвид Ковърдейл, те са си история, просто там класика. Кои са следните чекори на бендот? Колко албуми имате снимено, къде ги снимавте, къде ги реализирате? Нямаме още издаден албум, дебютираме, защото от две години се занимаваме с авторска музика, до сега свирихме само кавари. Работим в момента, смятаме, че до края на годината ще бъдем готови с продукцията, а за издаването вече ще видим как ще се получат нещата. Но предполагам, че до година 100% ще трябва да го издадем този албум, който работим върху него вече 8 години. Значи на повидот е нов албум, нов материал и аз лично мога да кажа, че песните на групата имат всяка една по-отделно хитов елемент, тъй като различни групи на чужда музика и авторска. Определено мога да кажа, че песните имат много голям заряд и аз за това се радвам, че публиката харесва песните. Не се харесва само на нас, но и на хората, което е нашата цел. Да доставим удоволствие на феновете. Вие като сами от Варна, от град, твоята публика, що директно на домашен терен, твоя чувство да не си пред своите албум, допрва ќе се истакнува и ќе се докажува пред бугарската публика, пред балканската публика, пред европската и светската публика, се надевам. Вашата порака до сите фанови кои го гледаат ова интервју. Слушайте рок музика, тя ще ви направи свободни. Да. Значи металот сите не обидува и хард рокот, слушайте и поддржувајте метал и хард рок.